Добър ден, уважаеми дами и господа! Коалиция БСП за България вчера регистрира своето участие в местни избори 2023 в Общинската избирателна комисия. Кандидата за кмет на Ловеч, кандидатите за общински съветници и кандидатите за кметове на населени места. До мен са кандидата за кмет на община Ловеч, издигнат от Коалиция БСП за България, господин Илевски, Борислав Илевски. От лявата ми страна е госпожа Валентина Янкова, която е трета в листата, заместник-председател на БСП и заместник-председател на досегашния общински съвет. До мен е, може би за някой от вас изненада, господин Лазарин Дочев. Той е шести в нашата листа и е представител на един от най-успешните бизнеси на територията на Ловешка община. Нашата листа е от 19 кандидата. Аз съм нейния водач. Втория кандидата ни за кмет. Както разбрахте, госпожа Янкова е трета и господин Дочев е шести в листата. Нашата листа е значително подновена. На първите 8 места, казвам 8 места, защото досега в Общинския съвет имахме 8 представители от Коалиция БСП за България, сме само двама съветници, аз и госпожа Митева. А в цялата листа сме общо 3 от старите съветници. 9 души са до 50 години, като най-младият ни е на 21 години, той е студент. В нея сме се опитали да дадем представителство на всички слоеви от нашата общност. В нея, както разбрахте, е господин Лазарин Дочев. Включени са юристи, лекари, учители, хора, работещи в социалната сфера и в редица други области. В нея се намира и също един много известен ловчелия, легендарната ситмица на Карпачев, на 8, на Литекс, това е Пламен Линков, който беше един мандат и общински съветник. Няколко думи за нашия кандидат, но аз ще му дам и на него думата после. Защото когато определяхме кандидата, ние считаме следното. След 8 годишно порочно управление на общината, Ловеч се нуждае от смел, амбициозен, знаещ, можещ, енергичен и подготвен стопанин. Ние смятаме, че такъв е нашия кандидат Борислав Илевски. Той е икономист, завършил е УНСС, магистър по планиране и прогнозиране на икономически системи, млад мъж, роден е 1972 година. Тук е завършил математическа гимназия, след това е завършил и Международна академия за борсова търговия в Барселона. Работил е в системата на МВР, на горите, управлявал е собствен бизнес и управлява и в момента. Бил е директор на информационно обслужване, началник отдел човешки ресурси в Мизия 96 акционерно дружество Плевен, заместник директор на търговска верига за санитарен финанс в София. Бил е председател на КРИП Ловеч, член е на Международната организация за хора с висок коефициент на интелигентност Менса, женен с син и с дъщеря. Има думата нашия кандидат за кмет на община Ловеч, господин Борислав Иванов Илевски. Благодаря. Благодаря на Коалиция БСП за България. Да го повторя ли? Благодаря на Коалиция БСП за България за това, че ме издигна и ми се довери на идеите, които предложих и които разглеждаме към момента за едно по-добро общество, в което ще живеем. Живея от 50 години в Ловеч, т.е. откакто съм се родил. Работил съм предимно тук, след изключения съм работил и за дружества в други райони на страната, където съм бил необходим. Това, което целя, е да дам всичко това, което мога, за да живеем в един по-добър свят. Децата ни да играят по чисти и светли площадки, да ходим по зелени улици, да живеем в един красив град. Основната ми концепция, чрез която искам да реализираме всичко това, е да обърнем внимание на това как се създава продуктът в нашето общество.
а не на онова как да похарчим едни пари. Организацията на разходването на средствата е едно и това е талон в досегашното управление. Ние целим да премахнем този порочен модел, създаден от ГЕРБ и други около него кръгове. Как ще стане именно всичко това? Не е важно кой как ще разходва средствата и по какъв начин. Това всички го правим до момента от много години насам. Визирам последните 30, примерно. Никой не обръща внимание на това как се създава този продукт и какво коства на хората и организацията на общината, каква трябва да бъде, за да се създаде безупречен продукт, който да носи пари. Всичко това, което може да се направи, коства едни пари при всички случаи. Ние трябва да ги създадем. Било то по отношение на туризма, било по отношение на бизнес средата. Бизнес средата е нарушена по принцип в цялото ни общество. Ние сме готови да счупим този модел и да създадем една нормална бизнес среда. По нормална бизнес среда разбирам именно възможността един инвеститор да вложи всичко, което може и което иска и да създаде продукт безпрепятствено. Относно различните сфери, в които може да се създаде този продукт, след малко ще се спра в определени детайли. А именно туризъм, именно общински пазари, производство на стоки и така нататък. Относно външните инвеститори, за които може би всички дъвчат една мантра, че непременно трябва да дойдат, да, това е факт. Ние сме готови да ги посрещнем и да създадем условията да действат безпрепятствено тук при реализацията на стоки и услуги, които да се продават добре. Илюзия е да ви обяснявам, че ще докараме примерно предприятие на Unilever или някакъв огромен производител, който иска 10 000 души персонал. Това няма как да стане. Защото общината не е готова. Ние нямаме подготвен персонал добре, нямаме възможна инфраструктура за такива големи предприятия. Но пък нищо не ни оправдава да стоим и да не правим малки стъпки към постигането на тези цели. Екипа, с който работи, имаме богат опит, както някой се шегува, дори богат международен опит, на който можем да се базираме и да изградим една прекрасна структура. В детайли. При всички случаи подновяване и поддържане на инфраструктурата в града, селата и качествено изпълнение на строително-ремонтните дейности. Подобряване на градската среда. При всички случаи. Облика на този град трябва да бъде променен. И най-вече, като една важна стъпка, не на последно място, разбира се, ще премахнем всички изоставени строителни обекти. Няма да ги назовавам по имена. Онези, които са частна собственост, има механизъм, чрез който можем да предоставим една благоприятна среда за развитие и тези строителни обекти да бъдат премахнати. Ние имаме възможност и готовност за това. Не може в развитие 21 век да гледаме едни руини тук, там, последващи сгради, емблематични за нашето общество и с ключово значение във времето, в миналото имам предвид. При всички случаи ще оптимизираме системата на паркиране в града. Търсим една по-ефективна система. Всички исках да споделя и във връзка и с това, но и за всички останали дейности. Дружествата, които ще управляват тези дейности, трябва да бъдат печеливши. Те затова се създават. При всички случаи ще гарантираме този продукт на нашите съграждани. И това те да имат възможността да живеят добре.
Предвидили сме цялостна подмяна на водопроводната мрежа в най-проблемните села. Не можем да подлагаме на геноцид хората в 21 век по отношение на водата. Ще променим изцяло концепцията на финансиране и контрол в селата, като пример мога да дам средствата, които се получават следствие дейността на читалищата, ще остават в самите читалища или в селата, в кметствата. Като цяло залагаме на децентрализация на финансовите потоци. В никакъв случай едно печелившо дружество, което генерира определени средства, няма да бъде длъжник на общината за това, че има други такива, които не могат. Напротив, една печеливша дейност трябва да се надгражда. Ще се спра след малко върху взаимовръзката между отделните дейности и посоки в развитие на общинските дружества и общинските предприятия въобще. При всички случаи ще направим ревизия на възложените и реализираните проекти по капиталовата програма на общината последните 4 години. Най-малко. Ако има необходимост и тази ревизия покаже по-далечни забатачени процеси, ще търсим непременната им реализация. Промяна в още една концепция, която видимо дразни всички, мен специално страшно много. Числи ли се струва нашия град? Може ли да гледаме контейнерите за боклук в това състояние? В един европейски град. Това не подхожда дори на стандарта на Албания. Говоря за културния и житейския стандарт, в който живеят. Може би съм виждал такива забатачени боклуци само на изток от Турция. Но не навсякъде е така. Ще осъществяваме постоянен контрол при констатиране на неизпълнение на настоящия договор, който влиза тези дни, началото на октомври, за следващите 4 години. Ще създадем общинско предприятие, което да се занимава с тази дейност, при условие то да извършва всички мероприятия в интерес на гражданите и да бъде печелившо. Не може да търпим и да оставяме структури, които да са губещи или да поглъщат средства. Напротив, ние трябва да ги създаваме. Ще преустановим порочната практика на досегашното управление за сключване на многогодишни договори за ремонтни дейности с външни фирми. Ще създадем общинско предприятие за определени ремонтни операции в кварталите, улиците, тротуарите, преди всичко и така. Специално внимание на квартал Бабаковец и квартал Здравец. Всички улици, които са в окаяно състояние, има механизъм да бъдат възстановени. Няма да стане всичко веднага с магическа пръчка, но тръгваме в тази посока, за да завършим добре. Дружеството Общински пазари. Нашата идея е да регистрираме такова дружество и то да бъде печелившо последния начин, на база следните принципи. Не е възможно в една плодородна земя, която е в преобладаващата част от територията на общината, да се раждат едни прекрасни плодове и зеленчуци и една малка част от тях да стига до нашите пазари. Това е абсурд. Не може да внасяме, примерно, домати. Това ми е... Използвам това понятие, това наименование на зеленчука, за да обобща всички останали. Не може ни домати да внасяме от Гърция, да се продават на нашите пазари, да имат вкусна пластмаса, а нашите производи да остават в страни.
Това е продиктувано от една обща политика в страната. Не знам дали знаете, но това е част от присъединителния договор на България към Европейския съюз. Производството на зеленчуци не се субсидира по никакъв начин. Това не пречи ние да търсим пазари за това, което произведем сами. По ред и начин, който е установен. Считам, че можем спокойно да организираме продукция, произведена, селскостопанска продукция, произведена на територията на общината, да подпомогнем реализацията и на външни пазари, в други градове, чужбина дори, не е сложно, и да пресечем зависимостта на гражданите от стоки от първа необходимост, които се внасят отвън. Това категорично ще го направим максимално бързо. Туризма. Приветстваме идеята за отделяне на общинско предприятие, което да генерира определени средства и средства да остават в самото предприятие. Въпросът ми е как ще се осъществят тези процеси, които ще доведат дейността до печеливша форма. Не може да имаме такива ценности тук, като например, ще дам един единствен пример. Всичко останало е сходно. Галерията на постоянната експозиция на Димитър Казаков. Негова картина за първ път съм виждал в Лувъра. Това е единствения българин, който има изложена картина там. С голямо съжаление сърцето ме стяга за това, че в Ловешката експозиция на Димитър Казаков, при последното ми посещение, уредничката ми каза, че на седмица 2-3 човека искат да я видят. Аз съм убеден, че половината от нашите граждани не знаят, че имаме това богатство. Представете си колко музеи имаме, които се посещават със същата честота. Галерии също. Същата, по подобен начин стои въпрос и с експозицията на Никола Манев. Нямам думи за това, което е към момента. Това ще го променим веднага. Ще създаваме продукт, който ще печели. Идеята за това ние да създадем туристически пакети, за които имаме дори заявка от няколко големи туроператорски компании. Защото в Ловеч такива пакети няма създадени, за разлика от Плевен. За разлика от Видин, който е също по-изостанал град. Концепцията за туризма върви непременно и във връзка с благоустрояването на парковете ни, цялостната градска среда и водните ресурси, реката и така нататък. Относно благоустрояването на парка Стратиш, предвиждаме категорично възстановяване на всички съоръжения и сгради, свързани с него. Като започнете от Въжения мост, стълбите нагоре, цветни градини, които са пред белия паметник, приличат на, с извинение, на тоалетни в момента. Като включим непременно възстановяване на летния театър, прилежащи сгради, възможности за направа на реализиране на дребни продажба на сувенири и така нататък. Една приятна среда. Аз мога да направя сравнение с много такива паркове в малки градове и направени при много по-неблагоприятни обстоятелства и условия в други държави. Не мога да направя паралел обаче с едни градини, направени в Израел в пустинята, да речем Бахайските градини, над Хайфа, и с тая даденост, която имаме тук, разликата е потресаваща. Непременно обръщаме внимание на спорта, непременно изграждане на басейна и заедно с туристическото дружество по алеята Бажбанар, непременно спортни площадки
И всичко това в интерес на гражданите, като основната цел е да се увеличават и да живеят спокойно тук. Пълна прозрачност на кмета при извършване на неговите действия, отчетност на кметовете по места, периодично посещение на кмета в отделните населени места, редовно, по график. Един екзотичен момент на всичко това, едва ли ще изчерпа всичко, което мисля в този кратък разговор, но ще намеря начин и форма да го поднеса на всички. Относно селата, поддържане на инфраструктурата, както споменах, решаване на всички проблеми. Има неща, факти, които се пропускат редовно. Едно от тях е примерно аз не мога да търпа наличието на комари в селата. А тук са като еталон, част от нашето ежедневие. Това ще го премахнем. За разлика от едни китни села и градове в Сърбия, където няма кьорав комар. Това не знам как се получава. Ние ще се справим с тези задачи. Всичко това съм го виждал, има с кого да го направя и ще го направим заедно. Благодаря ви. Благодаря и аз, господин Илевски. Предлагам, ако не възразявате, да дадем думата и на госпожа Янкова, на господин Дочев, за да кажат и те по няколко думи и после вече да преминем към въпроси. Възразявате ли? Валя, заповядай. Добър ден, уважаеми колеги. Аз съм изключително удовлетворена от нашия избор за кандидат за кмет на община Ловеч в лицето на Борислав Илевски, защото за първи път имаме една възможност да използваме потенциала, капацитета и визията на един млад човек, който е живял, работил и ще работи в този град Ловеч, където е отгледал своите деца и вижда много съществени пропуски, проблеми в развитието на общината. А това е така, защото община Ловеч има порочен модел за изграждане на бюджета си и не работи по програмен бюджет. Виждаме общини, които работят с програмно бюджетиране, докъде стигат напред в развитието си. Имаме откъслични, елементарни неща, които се хващат. Проектира се една година. Нещо, което на другата година го няма в капиталовата програма. Сега сме на прага на приемането на прогнозния бюджет за 2024 година и 2025 година. Всичките тези проекти, които не са реализирани, които са хвърлени сумата и пари за проектиране. Вие знаете, че проектирането е най-леко доходоносният разход за общината. Само ще ви спомена няколко от тези обекти, които планира общината за 2024 година, но без осигурено финансиране, естествено, пак ще чакаме. Това е на радиовена реконструкция на ВиК мрежата, което с години стои. Сега го слагаме за 2024. Село Смочен, ремонт на основен път. Квартал Младост, ремонт на улици. Александрово, изграждане на водопроводна мрежа. Общински дълг, квартал Младост, реконструкция на ВиК мрежата. Но всичко това нещо пред върви с едни неща, които ще трябва да отговаря следващия кмет. Това е наша тема, която ние трябва да променим. По отношение на данъка на недвижимите имоти се залага увеличение. Данъка върху даренията по възмезден начин, за ползване на тържища, ползване на детски кухни. Но това е тема, която този общински съвет ще си каже думата дали го приема или не, но явно ще го приемат, защото те си имат своето мнозинство. Но искам да кажа, че ние в нашата кампания ще обясняваме на хората и защо читалищата се пустеят, защо всичките мероприятия се изнасят навън, а не вътре в читалищата заради високите такси на наемите, които се ползват и се превеждат в община Ловеч. Защо нашето лого е да си върнем Ловеч? Трябва да върнем доверието на гражданите в общинската администрация, да върнем доверието, обществения диалог, контакта с гражданите. Вие сте свидетели, че на обществени обсъждания толкова години гражданите ги няма по нито един проблем и се приемат едни абсурдни решения. За това е целта да събудим гражданското, общественото начало в хората, прозрачността в управлението, диалога, да възстановим дейността на обществените съвети, които бяха една неделима част от работата
в годините, когато кметовете на населените места докладваха в общинските съвети за проблемите, които имат, за тяхното решаване, в също и кварталните съвети. Аз съм свидетел на страданията на хората в квартал Здравец, срещите, които проведох с бившия председател на кварталния съвет, при директор на ВиК, заиграването с проблема и замитането му под килима, с това сложени са някакви пари за проектиране, кога ще стане проекта, пак го няма в капиталовите програми на общината. Просто всеки прехвърля на другия проблема. Та връщането на едни такива обществени структури, в които гражданите ще могат да участват и да поставят въпросите си, мисля, че ще затрудни работата на администрацията в пренебрегване на трудностите и проблемите в населените места. И това е, което ние виждаме като начало промяна в нормативната уредба и на общината, и отваряне на общината за контакти и решаване на проблемите на гражданите. Това е от мен. Благодаря, Валя. Господин Дочев. Добър ден на всички. Аз внимателно слушах изказването на предшестващите господа. Искам да ви кажа и да ви подчертая, че ние нямаме предварителен сценарий, кой какво ще говори. Аз трябваше да слушам, за да не се припокрием с нашите идеи. Застанал съм тук от страна на бизнеса, защото в Ловеч бизнеса трябва да бъде подкрепен. Трябва да се създаде по-добра среда, трябва да се обърне внимание на облика на всички фирми, които от само себе си водят вече повече клиенти, защото ние всички се борим за клиенти. Винаги съм казвал, вижте каква фирма създадохме, мога да кажа, нека да е образец и всички да се обърнат и да видят и да направят нещо подобно за външния вид. Това ще допринесе града да стане малко по-красив, ще дойдат повече туристи и по този начин ще станем по-известни. Аз съм го казвал много пъти, че продукцията, която се изнася в много държави, в почти целия Европейски съюз, дори Канада и Австралия, ако това е интересно на някой, но не е момента това да говорим сега. Аз искам нещо по-различно. Много кандидати за кметови говорят, че ще привличат инвеститори, ще отворят много работни места. Хайде първо да намерим работниците. Някой мисли ли по въпроса кой ще работи, като дойдат инвеститорите? И защо инвеститорите идват и си отиват? Ние трябва да създадем един красив град, за да се върнат хората, поне малко от тях да се върнат. Другото, което искам така да кажа, че фирмите и бизнеса не искат от общината. Те дават, когато общината им поиска. Няма такъв вариант някой да дойде и да каже, моля, помогни. Помогни ни, тук това училище, онова, да не ги изреждам колко училища съм спонсорирал, да не изреждам и това, че съвсем скоро купих климатици за спешна помощ, да ни казвам, когато дойде COVID-19, добре, че си отиде. Колко пари събра бизнеса за закупуване на апаратура. Но всичкото това може да се случи, когато има разбирателство между ръководството на общината и бизнеса, когато си подадем ръце. Не случайно съм тук. Това е партията, която ми подаде ръка и откликна на моите идеи. За това благодаря. Надявам се, че с избора на господин Илевски ще направим града по-красив и някак си по-добър. Благодаря. Благодаря и аз, господин Дочев. Уважаеми дами и господа, сега думата е ваша. Заповядайте.
Аз имам два въпроса, господин Левски. Какво наследство очаквате, ако станете кмет от общината в момента? И другия ми въпрос е, говорите за по-красив Ловеч. Предполагам, че и на вас, както на много жители на града, е направило, например, впечатление улица Стара Планина, на какво прилича. Благодаря. Какво наследство очаквам? Това е... Искам да дефинирам един въпрос. Няма изключително отрицателни хора, изключително положителни. Ние не живеем в това разделение. Разбира се, че всеки е направил нещо добро, но тези батаци, които виждаме, тези разнопосочни концепции по отношение на ключови въпроси, не предполагат нищо градивно. Всичко това ще го променим. Независимо какво е до момента. Трябва да има първа стъпка и трябва да се тръгне в някаква посока. И ако може аз да допълня, господин Левски. Вижте, особено ние с госпожа Янкова като съветници сме наясно в голяма степен какво ще бъде наследството от сегашното управление. Само преди малко тя каза за проекто бюджета за 2024 ще се предвижда увеличение на данъци. Не се предвижда обаче увеличение на такса битови отпадъци и аз не знам как ще бъде изпълнен новия договор. Защото по стария договор от 2020 година разходите за чистота на общината са, казвам в груби цифри, 1,5 милиона. По новия договор, който, забележете, започва да действа от октомври тази година, но е 4 годишен, т.е. следващия кмет няма да има възможност да реагира на базата на срока за този договор, но той ще бъде 3 милиона и 500 хиляди лева. Над 2 милиона увеличение. И забележете, размера на битовите отпадъци от 17 000 тона се увеличава на 37 000 тона. Аз не знам при тази промишленост, която имаме в нашия град и при намалящия брой население, как е измислена тази прогноза. Но тези пари трябва да бъдат взимати от гражданите на Ловеч. Ето това е така първият речен камък, с който ще се срещне новия кмет при обсъждането на такса битови отпадъци и план сметката за 2024 година. Ще се върна към нещо друго. Училище Димитър Димов. 6 години и половина ремонтни дейности и аз съм убеден, че това училище, този спортен салон ще бъде под голям въпрос. Защото като че ли има и конструктивни проблеми. В момента работят някакви момчета по един или по двама. Ние 6 години и половина сме оставили децата от училището и децата на квартал Младост в риск за здравето, да не кажа нещо по-страшно. Същата съдба като че ли очаква и младежкия дом. Много ме е интересно дали има проект за основен ремонт и реконструкция на квартал Младост. Защото при обсъждането на бюджета попитах настоящия кмет госпожа Маринова, може ли да ми представи дендрологичен проект, който означава проект за озеленяването на квартала. Казаха, че няма, защото не се е изисквало и има само становище. Вие виждате, аз не знам кой дендролог може да даде становище да се засаждат липи в населено място. Нещо повече, това, което и господин Левски каза, ние трябва да направим пълен преглед на всички сключени договори. Защото, може би и там е заровено кучето. Не може да имаш дългогодишен договор за ремонтни дейности, 4 годишен, при тези трайно променящи се цени. Ще трябва да има нова промяна в работата на звеното за обществени поръчки.
Вие знаете, че Димитър Димов се оскъпи двойно заради бездействието, хайде така да го кажа, 1 година работа на комисията по обществените поръчки при този сложен въпрос, че става въпрос за живота и здравето на децата, и още 1 година неподписване договор с фирмата за изпълнение. Така че очакваме много сериозни проблеми. Може би, хайде да го кажа и в кръга на шегата, защото сигурно ще ни зададете и подобен въпрос, може би за това и ГЕРБ последни си дадоха своето предложение, научихме едва 2 дни преди регистрацията, кой да бъде техният кандидат, защото се опасяват как да прикрие проблемите и порочното управление на тяхната предшественичка от тяхната партия. Това са само част от нещата, за които ние можем сега на първо четене да говорим. Други въпроси? Благодаря. По повод... Добре, давам думата на кандидата за кмет, после аз ще отговоря също. Благодаря. Госпожо, настоящите избори за нас са битка на идеи. Ако ние имаме сходство в идеите с други представители, да, ще разчитаме на тях, респективните на нас. Не можем да подкрепим представители и кандидати, които влизат не изграждат такива конструктивни идеи като нас. Това е. Не можем да подкрепим някой, който цялата му платформа е изградена на това, как ще разходва едни средства. И как ще ги получи от някъде на готово. Това няма как да стане. Ние имаме съвсем друга концепция, която имаме готовност и възможност да я следваме. Благодаря, исках само да довърша да... Може ли? Да, заповядай. Това е на въпроса с улица Стара планина. Да. Не знам дали има незаконно строителство на тази улица. Да, тя е в неприятен външен вид. Всичко ще бъде променено. Но тя е със същия знак, както и много други улици. Както и малките улици на Бабаковец. Не е сложно, въпрос на организация всичко това. Няма да стане веднага. Няма да не ви обещавам, че от първата седмица след 29 това ще се започне. Стъпка по стъпка всички празнини, които стоят и чакат някой да ги запълни, ще ги запълни. И ще го направим. Благодаря. Извинявайте, колеги, аз забравих да кажа, че кандидатурата на Борислав Иванов Илевски е подкрепена от една партия, която е малко известна в Ловеч, но също е регистрирана в Общинската избирателна комисия със свои листи. Партията се казва Български глас и затова просто се извинявам, че чак сега го казвам този факт, но имаме подкрепа още преди старта на кампанията. И аз да отговоря така като партиен лидер, ще отговоря в своя си стил, в който му познавате. За резултатите от изборите на 29-ти. На 30 октомври ние очакваме всички партии, без ГЕРБ, да дойдат на среща с нас, за да говорим за изборите. Тоест, разбирайте, че ние сме убедени, че ще бъдем на балотаж на изборите. Няма как да подкрепим кандидата на партия ГЕРБ, който и да е, защото при всички случаи, връщам се към думите си преди малко, той ще изпълнява политиката на политическа партия ГЕРБ, която в последните 8 години беше пагубна за община Ловеч. И аз поздравявам нашия кандидат, че има коража, смелостта, знам, че има и необходимата подготовка да се справи с тези проблеми, заедно с общинските съветници, разбира се. Два въпроса от мене към кандидата за кмет. Кой от останалите претенденти считате за свой най-сериозен опонент? Другия въпрос е може би към господин Казанджиев, като ръководител на общинската организация или беше.
защо листата съветници не е пълна? Благодаря. Уважавам всички други кандидати. Желая им успех. Разчитам на една лоялна конкуренция. Нямам изявен противник. Напротив. Както казах, това е битка на идеи. Сигурен съм, че нашите идеи са правилни и ще доведат до добър край. Ако някой вижда в това, аналогично на вашия въпрос, в това противник в мое лице, окей, приемам. Благородно, разбира се. Ако позволите ли, ако да развия само въпрос? Да, в каква кондиция влиза БСП Ловеч в предстоящите местни избори и каква ще бъде целта максимум или програмата максимум или минимум, в зависимост от това как предпочитате вие, като за спечелване на брой мандати в Общинския съвет, съответно на брой кметски мандати в кметството на общината. Имате ли конкретна цел в главата си като партиен ръководител, като програма минимум поне? Разбирам, да. Вижте, в икономиката има един основен икономически закон, който казва, че количествените натрупвания водят до качествени изменения. В нашата листа ние имаме необходимото качество и не е необходимо да имаме количеството. 19 човека, от които мога да ви ги изброя и всичките, има хора в различни области на обществено-политическия живот, доказали се като такива и те могат напълно да подпомагат управлението на общината, независимо дали са в Общинския съвет или не. Мисля, че няма човек, който да си представя, че ще вкара 29 общински съветници. Това го нямаше даже и по времето на Тодор Живков. Нали? Там имаше до 98% успеваемост. Но всички тези хора са достатъчно добре познати на ловчели и мисля, че ще спомогнат за максималния брой гласуващи. Колкото до кондицията, БСП е в достатъчно добра кондиция. Години наред сме водили различни битки. Битки вътре в себе си, битки с наши опоненти. И мисля, че и на тези избори ще показвам резултати по-добри от резултатите, които бяха на парламентарните избори 2022 година. Няма да говоря с числа, защото гледах някои пресконференции, доста екзотични числа бяха дадени като кандидати за съветници. Аз обичам да говоря след като си свършим работата. И когато приключат изборите, тогава ще говорим дали сме си изпълнили задачите или не. Разбира се, ние ще търсим максималното. Доколко може да се говори с конкретни числа сега, при толкова много партии, мисля, че всеки един уважаващ себе си политик не би го направил. Да, ще търсим максимума. Как стана така, че двама от съветниците ви настоящите сега в друга листа? Това е доста интересен въпрос. Аз виждам, че и в други листи има бивши съветници от други политически партии и явно, че се водят определени разговори. Не знам доколко имат куража и доблестта да участват в други листи. Още повече, като им гледам местата, независимо, че се работи с преференции, шансовете им да бъдат в Общинския съвет са минимални. Можех и аз да ги поканя от името на Общинския съвет. Имах оферти и от други политически партии, но ние смятаме, че БСП трябва да държи на своя образ. Защото и в последния Общински съвет, разбира се, по други причини, съветниците от различни политически партии
работиха в определена посока, но не и за техните избиратели и за обещанията, които си дали. Така че по-малко на брой общински съветници в листата, но качествени хора, хора верни на програмата и политиката на партията, мисля, че това е по-важно. Отколкото една пълна листа с хора, които шарят отляво надясно, както моите пчелички в кошерите. Аз искам още нещо да допълня по отношение на кандидатите за общински съветници. Вие знаете, че БСП като партия с многогодишна столетна история извършва номинациите си чрез основните си партийни организации. И очудващо е, че тези, за които върви коментара преди малко, нямаха нито една преференция, нито едно положително становище от нито една основна партийна организация. Нямаха нито една номинация. Няма как на това, че предишният кандидат за кмет на Ловеч ги беше посочил еднолично, без да се съобрази с тяхното виждане за Ловеч и за неговото развитие. Така че хората в БСП не бива да ги подценяваме, са разумни, умни и са видели олицетворение в други хора на техните въжделения, защото при нас в нашата листа имаме доктор от спешната помощ. Той се е допирал, бил е джип и допирал се до хората, до неволите и страданията. Имаме други хора, които са станали част от партийните организации, без да са партийни членове. Така че за това ги няма. След като нямат номинации, няма как да ги включим в листата. Не, разликата в номинациите е коренно различна. Както каза Валя, нашите номинации стават въз основа на предложения от основните ни партийни организации. Те се обсъждат в нашите структури и с решение. На някои места номинациите стават на разговори в кафенета и на други места, което е малко по-различен стил на управление. Каква избирателна активност очаквате? Аз лично се надявам, че избирателната активност на жителите на Ловешка община ще бъде по-висока спрямо парламентарните избори, тъй като в края на кращата става въпрос за избор на стопанин на нашия град и избор на хора, които ще вземат решение за бъдещето и перспективите на града ни. Очаквам поне 5-6% по-висока избирателна активност. Поне. И аз призовавам жителите на нашата община наистина да излезнат и да гласуват. Защото, както казваше Андрей Райчев, когато обсъждахме на времето изборния кодекс и стигнахме до деня за размисъл, той каза, аз предлагам деня за размисъл да бъде следващия ден след изборите, когато видим резултатите и кажем, оле, какво направих. Така че, за да не казваме, оле, какво направих на следващия ден след изборите, скъпи съграждани, скъпи жители на Ловешка община, драги избиратели, излезте и гласувайте. Гласувайте за човека, в който виждате бъдещия стопанин на Ловеч, който ще изведе града на едно по-добро ниво, на едно място по-добро за живеене, за връщане на младите хора в града ни, за създаване на нови работни места, за по-добри условия за живот. Че за първи път от 20 години Ловеч има уникалния шанс кандидатите му за кметове да са родени и израснали в този град. Други въпроси имате ли? И ние ви благодарим за